Българската академия на науките има разработки в различни институти, свързани с получаване на нови материали, които могат да помогнат за подобряване на качеството на българското производство на маски в борбата с коронавируса. Това съобщи председателят на БАН, академик Юлиан Ревалски. Това, което ние обещахме, е по отношение на най-спешните неща, а именно предпазните средства, които трябва да се осигурят в България, защото знаете, че има недостиг. И по-специално във връзка с производството на предпазни маски, става въпрос за производство на предпазни маски за широко потребление. Не става въпрос за тези маски, които използват лекарите, защото тези маски са изключително специфични. В два от институтите на БАН има такива разработки. Едната е свързана с получаване на активно вещество, което да очиства, грубо казано, въздуха, да се слага вътре в маските и да бъде сменяемо на базата на активен въглен и на базата на рециклиране на материали. А другата разработка е в Института за полимери, където се разработват филтри на нанониво. Ние вече имаме възможност в България, включително и в момента, не само да чакаме новия суперкомпютър, да бъдат извършвани високо ефективни пресмятания, защото при разработката на подобен тип молекули са необходима сериозна изчислителна мощност. Такъв суперкомпютър ние и в момента в Българска академия на науките притежаваме. Предстои провеждането на спешна среща с бизнеса, за да се реши какво производство може да започне в близките дни, допълни още академик Юлиан Ревалски.